Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Включваме се пряко от пистата на Международния панер в Пловдив, откъдето ще ви предадем финалните батали във втория кръг на националния дрифт шампионат България 2019. Виждате пред вас всички финалисти по 16 в двата класа Pro 2 и Pro 1. Са застанали пред своите автомобили и сега ще бъдат представени официално за многобройната публика тук, която се е събрала в града по тепетата, за тези от вас, които не могат да присъстват на атрактивната превара. Надявам се, ще наблюдават прякото предаване на Билан Би Екшен ТВ. В следващите няколко часа ще ви направим съпричастни към много атрактивни моменти. Много бензин в кръвта за тези, които обичат високите скорости. Аз съм Красимир Николов. След малко до мен тук ще има и няколко специални гост-коментатора, които ще ни запознаят с тънкостите на дрифта. Тези от вас, които са наясно, остава да се насладят на финалните битки. Вчера отново Билан Би Екшен ТВ предава с квалификациите пряко в двата класа. Голяма битка. В момента върви представянето на тримата съдии, които ще оценяват състезателите. Почваме с госта от Холандия, Рик Ван Готъм, който в квалификациите отговаряше за най-доброто изпълнение на ъгъла на самите състезатели. Днес обаче той заедно с двамата си колеги Радван Фратияно от Румъния, който бе експерта по стил, и българския представител Стефан Петров. Тримата ще оценяват кой от двойките е по-добър и може да продължи напред. Главен организатор на събитието, освен автомобилен спортен клуб Скорпион Сливен, който бе домакин на първия кръг и премина при отлична организация, е Ваня Стефанова, неуморимата Ваня Стефанова, която прави всичко възможно организацията да премина на ниво, така че след официалното представяне ще видите и най-интересните битки. 16 двойки в клас Pro 2 ще започнат първите финални битки. Все още върви представянето на съдиите от домакините. Според регламента стартират по двама за тези от вас. Повтарям още веднъж, които не са наблюдавали в момента дрифт. Виждате и много красиви лица тук сред организаторите и сред публиката, разбира се, в пистата на Международния панер в Пловдив. Много хора, наистина интересът е голям. Предполага се, че ще има и още по-голям от в финалните битки, които предстоят малко по-късно. По двама състезатели стартират в първата двойка. Очакваме след представянето, което тече в момента, един срещу друг да застанат Нетко Бозаджиев с BMW E30 срещу Иван Станков със същата марка автомобил. Водещия автомобил е първия, който ви съобщавам. Ще видите изписани на екрана. Другия автомобил тръгва веднага след него. Във втория рън се сменят, ако точките са равни. Примерно предимство за единия, след това за другия. Предстои трети рън и там журито ще реши кой от тях ще продължи напред в напреварата. За тези от вас, които наистина да улесня малко представянето, това са 16-ти на финали, преведено така на футболен и на по-спортен език. Предстоят осмина, четвърт финали, разбира се, полуфиналите и финалните битки за призовите места. Виждате и стълбичката за призорите, които след около няколко часа ще имат възможността да вдигнат бутилките с шампанско, надявам се, и да окъпят, които най-много заслужават да спечелят този втори кръг от националния дрифт шампионат. Още веднъж припомням, преди месец при отлична организация бе първия кръг в Сливен, което участва около 35 пилота от почти всички родни клубове в страната. Сега тук рекорден брой участници, 54 пилота по 27 в двата класа Pro 2 за дебютанти и Pro. Да ви представя е от клас Pro 1 с пети състезател номер от Търново Моторспорт BMW E30 M50 D25 2900. Започва и представянето на отделните участници. 400 коня, 427 ньютон-метра. Доколкото виждам, първи сред тях е Ангел Чернев с номер 5 BMW E30. Това е в клас Pro 1. При професионалистите клас Pro 1. Те ще ги видим малко по-късно.
С 38 номер следващия, който ще представяте, е Стефан Цанков. Много поне под двигателя. М50, 3000 кубика, 517 коня, 700 ньютон метра, турбо и най-важно неговото поколение е до него. Дамата, която ще го замести зад пилота, неговата дъщеря. Многократно подиуми в българския дрифт шампионат участва в Дрифт Кингс. Първо място Балкан Дрифт Супер Къп 2018 година. Стефан Цанков, който в момента приема овациите на публиката тук в Пловдив, е с цялото семейство, подкрепен от, както трябва, от най-близките си хора. Така, следващия, който е по реда на представяне, малко странно се застанали. Би трябвало да започнем с клас Pro 2. М60B40, 4000 кубика под капака, 500 коня, 600 ньютон метра. Също така има екшен и турбо. Пето място Продрив премиер от АСК Скорпион. Даниел Тончев! Даниел Тончев е следващия. От клуба организатор, автомобилен спортен клуб Скорпион Сливен. Състезателен номер 113. По реда на номерата продължаваме с 113 номер, който вече е в другия клас. Наистина малко странно, минаваме от клас Pro 1 в Pro 2, но явно така са решили. Виктор Атанасов също с BMW E30. Да има смесено представяне на пилотите. Виждате, асистиран от две хубави девойки също в приятна компания. Отново имаме представител на клас Pro 2. Той е от никъде. Враца Дрифтин! Така, следващия е Силвио Гоцев, от тук успявам да видя. V8M60B40, 286, 320 ньютона. Така ли? Павел Искровски! От Врачанския автомобилен спортен клуб с BMW E36. Следващия автомобил е много атрактивен, надявам се, ще обърнете внимание. Един от най-красивите в автомобилната надпревара. Враца Дрифтин, BMW 36, LS1, клас Pro 1, Силвио Гоцев! Сега се аплодисментите за Силвио Гоцев. Наистина, ето е част от публиката, която виждате на вашите екрани, очаква надпреварата. С 10-я състезателен номер 2013 година, първо място в годишното класиране клас 3, сега в клас Pro 2, 2017 година. Не знам, тук пише на Кирил, тя само ги чета. Цветан Евтимов, виждам до неговия автомобил. 2017. Има някаква купичка, нали? 450 коня с турбо, 550 ньютон метра, дами и господа, отново представител на марката BMW от София. Сам си е спонсор. Цветан Евтимов! Точно така, Цветан Евтимов, номер 10. Много бе стабилен в свободните тренировки, също и квалификациите. Опитват се с това представяне да свалят малко адреналина в участниците, както вчера на някои от тях им изигра доста лоша шега в квалификациите. Голямото напрежение не им позволи да покажат максимума своите възможности. Сред тези, които отпаднаха, разбира се, бе и многократният шампион Красимир Стефанов,
от Дамасен Алва клуб от Варна, както и неговата дъщеря, голямата ни надежда Кристалина Стефанова, която очаквам тук след малко при мен на коментаторския пулт, въпреки че и тя помага с организацията. Предполагам, ще ни разкрие доста интересни неща от кухнята на дрифта. Следващия е Добромир Рашев. Виждате колко са скромни част от пилотите, не всички, разбира се. Предстоят някои от най-атрактивните. След малко със сигурност ще има закачки. Представителя на BMW клуб България. 650 Ньютон метра, 530 коня. 37-ми състезателен номер. Стефан Зашев е следващия. С номер 37. Много стабилна квалификация за него и в двата ръна. Перфектна линия и ъгъл. Също и много добра скорост показа. Второ място Сливен 2018 година. 500 Ньютон метра, 400 коня. Страхотния S62 P50 M има под капака. BMW 30. Клас Про 2. Следващият от участниците в топ 16, Диан Желязков. Трябва да се задейства. С BMW E30. Клас Про 2, то е предпоследна серия в този първи клас. Но ви казах, че вече представянето странно, защо върви по доста странен ред. Ето един от най-красивите автомобили, както ви казах. Мазда. В сравнение с преобладаващо пилоти са с BMW-та. А Маздата показа много стабилно. Така би казал стоене и на пистата, и в самото представяне. Георги Ходжев, номер 393. С номер 20, сега виждате. На вашите екрани следващия участник в топ 16. По принцип се става, кога ще представя този човека майка. Второ място в Иван Екър, дрифт на България 2017, клас Про 2. Третия в генералното класиране, едно първо, едно второ, едно трето, три в България 2014, клас 3. И многобройни участия в дрифт шоутата на България. 650 ньютон метра, 500 коня. Продължаваме с следващия представител в участието на финалните батали в класовете Pro 2 и Pro 1 преди битката за втория кръг от Национален дрифт шампионат с номер 313. Нетко Базаджиев, който ще бъде първият участник, който ще видим на старта. Това е първият финален батъл в клас Pro 2. Нетко Базаджиев с номер 313, BMW E30. Той ще се изправи срещу Иван Станков, когато ще видим след малко. Ето го и неговия съперник в първия финален батъл с номер 60. Интересна битка ни очаква. Следващия, който ще ни бъде представен, е Димитър Стоилов с номер 93 от Стара Загора с BMW E30. Преминаваме към номер 57 от стартовия списък.
най-красивите девойки са до него. Български дрифт шампионат град Сливен. 340 Нм, 330 коня. АСК Търново Моторспорт. Светослав Деков от Велико Търново, също с BMW A30. Отново преминаваме към клас Pro 1. Автомобил номер 40, Димо Георгиев. Със сигурност може да кажем, че това е най-естетически издържан и най-красивия автомобил от хората, които се занимават с дрифт. Така че дори всеки болт се изпитва, до и един от любимците на публиката, разбира се. Със сигурност претендира за наградата за най-красив автомобил. Едва ли това обаче ще му донесе утеха, ако не се класира сред призьорите. С номер 40, Димо Георгиев. Следващия до него в редицата с номер 62. Много стабилно представяне в квалификациите. Добромир Локанов от Варненския клуб с BMW E36. Дава сцена Алва от Варна. Сега вече и втората редица, които са наредени. Така, продължаваме с представянето. Аз вече мога да кажа добре дошла до мен на едно от нежните цветя в дрифт шампионата на България. Виждам, че към нашия коментаторски пулт се насочва Рая Горанова, която вчера видяхме и наистина след 6 годишна пауза направи всичко възможно да зарадва публиката тук. Добре дошла на нашия коментаторски пулт, казвам на Рая Горанова. В момента тече представянето. Първо обаче някои думи да кажеш за своето представяне в квалификацията вчера. Наистина след 6 годишна пауза как се почувства? Загубрил ли си игровия ритъм или така, спойката с асфалта или липсваш ли ти? Първо благодаря. Искам да кажа привет на всички зрители. Надяваме се да са все повече. Има доста публика, между другото, според теб, като посещаемост. Как го усещаш, макар че си отсъствала толкова дълго време по пистата? Всъщност аз не съм отсъствала, но присъствала съм като зрител. Да. Публиката се очаква да е много бройна тук. И наистина се надяваме да дойдат още много хора. Мисля, че е възможно. Да, вчера я усети. Как намираш това трасе? За първи път се провежда тук. Добре ли, подходящо ли е за дрифт, за национална шампиона? Мисля, че е подходящо. Ако има възможност, би било добре да се разшири още малко. Така, доколкото разбрах, дължината е 680 метра. Има ли значение като дължина или просто... Не е въпросът в дължината, въпросът е в самият радиус на завоите. Това е една препоръка към организаторите за следващото издание. Надявам се, че ще те чуят и ще си вземат... Да, аз също се надявам. Доколкото разбрах, не зависи от организаторите. Това е мястото, което е било предоставено. Тоест, това е максимума, което може да се... Да, може така. Сигурно да се каже. Сигурно има вариант. Да, най-вероятно има и друг вариант, но другото нещо, което ми е известно, е, че не е имало възможност да се пробват много варианти за трасе тук на това място. Може би това е било главният проблем, но резултатът е доста задоволяващ. Трасето е много динамично, технично и интересно. Да се върнем малко към квалификациите вчера. Ти, доколкото видяхме, даде всичко от себе си. Аз казах на зрителите, че се оценяваше по три елемента. Точно така. Да ги повторим. Ъгъл. Да, ъгъл, линия и стил. Ъгълът, мисля, че е ясен и разбираем за абсолютно всички зрители, без значение колко са компетентни относно дисциплината. Линията се определя от различни точки по трасето. В случая в момента имаме 5 зони, така да се нарече, които дават по 6 точки.
ако се вземат всички... Правилно по правилата. Правилно, да. И се изпълни линията добре, като имам предвид да се вземат, не просто да достигнеш по някакъв начин до тях, трябва да се изпълни перфектна линия по самото трасе. Вече споменах, трима много вещи серии от Холандия, от Румъния, от България следят зорко и няма... Никой не може да премине между капките. Да, така е. Не мога в момента да... да кажа как са се представили те, тъй като не съм имала възможност да гледам квалификацията на всички, но... Строги, но справедливи, бих казала. Да, надявам се да е така и по-скоро не се съмнявам в техния професионализъм. Съжаляваш ли, че не можа да попаднеш сред топ 16? Всъщност беше така накосана, защото съм 17-та. Интересното... Да, не, интересното в случая беше, че след 15-тият бяхме трима човека с еднакви точки. От тези трима човека аз и Иван Станков. Да. Който бяхме, ще го видим сега в първия финал. Естествено, да. Бяхме с... Осмен с еднакви точки. Също така бяхме и с еднаква скорост, тъй като малко след първият завой има радар. Този радар засича скоростта на всички коли. Искам да кажа нещо много интересно, мисля, че ще бъде интересно за зрителите. Скоростта на най-бавната кола е 90 км в час. А най-бързо да разбрахме 115 или не? 119 е най-бързата скорост. С оглед на това трасе мисля, че е много добра скорост. Това е много висока скорост, дори на мен така ми звучи фрапиращо за това трасе. И това е абсолютно реална скорост на автомобила. Със сигурност да, интересна подробност. Да. Доколкото видях в първия рън, мисля, че ти опита да се запознаеш близко и с част от гумите. Там имаше някакъв проблем. Това беше през втория рън, да. Първият рън беше така, може би единствения сполучлив. Много стабилно, че във всички компоненти. Поне... Почти, си мислим, да. Да. Не беше, нали, достатъчен, за да си осигуря място в топ 16, но се радвам, че въпреки всичко, след този тежък ден, който беше вчера, успях изобщо да получа някакви точки. Виждаме, да, в момента проблем. Ваня Стефанова, която наистина показва свръх сили и въпреки, че имаше здравословни проблеми, отново е тук на пистата и явно ще се раздаде до край, дано да издържи физически и психически. Наистина не пожелаваме така бърз успех и възстановяване. Жегата вчера беше неумоверно тук, аз смущих 32 градуса на въздуха. Колко беше в самия автомобил? Предполагам, че с тия гъщери зони вътре е било около 50 сигурно. Може би повече. Моят автомобил няма стъкла и се чувствам малко по-добре, защото влиза някакъв въздух. Все пак, но се возих при друг автомобил, в който имаше стъкла за две обиколки. Почти нетърпимо е. Просто имаше пилоти, на които им стана лошо. Това е хубаво да го знаеш зрителите, защото едва ли едно е да гледаш така на хладно на дивана от телевизионния екран на друго. Тежко е. Не е лесно да си затворен, да си облечен, да имаш каска и да трябва да се представиш добре, да мислиш за това как ще се представиш. Просто не свършва до там да излезеш по трасето и просто да минеш. Повечето... Иска се доста трудност, да. Не само трудност, иска се техника, трасето не е лесно. Някои, по-скоро голяма част от пилотите, имаха затруднения да достигнат до първа външна зона. Други имаха доста затруднения нули, с втора външна зона. Точно така. Има доста нули, доста завъртания, имаше и много счупвания, особено днес. Днес не мога да кажа какъв брой пилоти. Имаха такива повреди, но видяхме множество счупани полоски, счупан кардан. Но бързо се възстановяваха в блокзоната. На механиците, да, точно така. Аз имах възможност да се разходя, наистина приличам много на боксовете във Формула 1. Като едно семейство, всеки един се стреми, механици, шофьори, всички сте като екип, като юмрук. Така е. Някои пилоти, за съжаление, нямат чак такава подкрепа, толкова голям екип до себе си и трябва да се справят сами.
Извинявай, ще прекъсна да уточним, това е много скъп спорт. Единствено на спонсор ли да читате? Помощ има ли? Много е трудно да се намерят спонсори, тъй като всички и пилоти, и организатори се борим да покажем на хората, че това е един сериозен спорт, сериозна дисциплина в автомобилния спорт и наистина се влагат много средства, много труд и има много талант просто в карането на дрифт. Не е забавление, не е така както се възприемаше преди 10 години да се въртят колите в кръг или да се запалят гумите. Просто искам тоест, само... Тоест надгражда се вече наистина като ниво и надгражда се до такава степен, че е изключително скъпо. Искам да кажа само, че има коли, и то не малко, които могат да направят два рана, т.е. две обиколки на трасе като това, което е минимума, да, с едни чисто нови гуми на не малка стойност. Така, знам, че доста чифтове гуми отиват за едно състезание. Това казвам. Две обиколки с чифт гуми. А колко, стойност... колко тренировки правите в тренировките и квалификации в самото състезание? Наистина скъп спорт. Скъп. В момента има много участници. Тренировката беше така изключително малка. Аз съм направила 8 ръна. Мисля, че и другите са направили по толкова вчера. Днес може би още толкова. Времето подходящо по-добре ли е днес за финалите? Така, да, определено е по-добре. Много е важно, че не пече слънце, защото слънцето просто... Така, ще има ли проблем прогнозите за дъжд, ако падне и така мислите? Ще има ли добро сцепление на асфалта? Ако падне голям дъжд, ще бъде проблем, тъй като настилката е много хлъзгава. Дори в момента, не знам дали мога да видят зрителите, нещо много нетипично за трасе, на което е карано дрифт два дни. Няма наслоена гума. Тук просто гума не се е наслоила по настилката, което значи, че няма това сцепление, което се получава на другите трасета след двудневно каране по тях. Това означава, че Рай Горанова има ли любима писта? И Полдив дали? Тази дали от тези? Все още нямам любима писта, не мога да кажа. Това, което е било преди, защото аз съм карала преди... Няколко години. Да, няма да не споменавам. По-добре да не споменаваме. Тогава нивото беше друго. Моят клан беше изобщо подготвена, постоянно се чупеше и не съм обръщала такова внимание. През тази пауза съм била като зрител, били сме като подкрепа на различни пилоти. Съвсем по различен начин възприемам дрифта в момента. Тоест сега се връщаш и виждаш доста сериозна конкуренция и всички са израснали. Доста по-трудно е да си върнеш нивото. Предполагам, че имаш амбиции отново да се върнеш сред най-добрите. Ако трябва да вземем предвид мой автомобил, той е абсолютно конкурентоспособен дори на най-добрия тук. С това сме се постарали през тези години. Вложили сме абсолютно всичко, което можем, да, от него ни е време. Но резултата е много добър. И средства сте вложили, предполагам, доста? Средства сме вложили в колата, но мисля, че сме вложили повече труд, отколкото средства. Така, друго, което е интересно, как се чувства една жена сред 99% са мъже в този мъжки спорт? И можем да речем дрифта, че е мъжки спорт? Не мисля, че можем да речем, че дрифта, че който и да е автомобилен спорт, е мъжки спорт. Въпросът е защо няма повече жени в този спорт. Другото светло така цвете е Кристина Стефанова от Варна и до тук. А мисля, че казаха, че ако имаше още една дама, може да се стои на превара само между вас. Не съм превърженик. Да. По принцип. А защо? Не мисля, че трябва да има разделение на мъже и жени. Да, както на пътя няма, не ми зрявало и тук да има. Тоест, който го може, може, независимо, да. Естествено, жените карат коли. Тук голяма част от мъжката аудитория може би ще успори, но
Защо тогава няма само Кристелина и след дамите, които идват от новото поколение? Не мога да кажа. Може би липса на подкрепа най-вече. Възможно е да е липса на смелост. Доста качества си изискват, да. Не мога да кажа. Не ги казвам като качества, които аз притежавам. Просто правя догадки. Защото мисля, че има достатъчно момичета, жени, които имат интерес. Просто им трябва малко така начален тласък помощ, може би, за да... То трябва да си, ето казвам за Кристелина Стефанова, тъй като майка е организатор, баща е пилот, просто тя е закърмена с този вид състезания. Трудно е някой, който няма подкрепа на най-близките си да осъществи това нещо. Аз се надявам да имам много повече хора. А как би коментирала продължаващите все още тези нерегламентирани гонки, където се събират доста млади хора, след това има и доста последствия, освен разбити автомобили, има и така контузии, инциденти. Продължава, за съжаление, въпреки апелите от всички към тях. На възрастта ли го даваш? Не. Не мисля, че касае възрастта, защото има и така вече достатъчно пораснали хора, които се занимават с тези работи. Въпрос на себевъзприятие, на възпитание. Нямам представа. Искам да кажа, че ние, т.е. аз и съпругът ми и изобщо моите приятели, не познаваме такива хора, които правят такива неща. Аз дори не знам къде ги правят. Ами има места, да. Щом не знам, значи според мен не са чак толкова много. Аз се надявам въобще и да приключат. Сега да ни кажеш какво точно представянето на всички състезатели, аплодисменти към публиката, предполагам и обратната връзка на всички финалисти към зрителите на трасето. Предполагам със сигурност, съжаляваш, че си тук при мен недолу на пистата. Между другото, не съжалявам, защото една от главните причини за лошото ми представане, т.е. лошото поведение на колата и моето представане вчера, беше, че гумите, които имаме, не са подходящи за тази кола. Значи има си причини, да. Да, има причини. А предните гуми също се оказаха неподходящи, но главно това, което се вижда и получава като крайен резултат на пистата, е крайно незадоволително за нивото на колата. А заслужава ли се като всичкият този труд, средства накрая, за да получиш тези овации от публиката, това признание? За мен лично не е до овациите и до признанието, от който е друг. Кое е по-важно? Личната емоция. Просто... Да си доволен от себе си? Не само да... Естествено, че когато си доволен от себе си, се забавляваш най-много. Но самото усещане, когато даваш всичко от себе си и взимаш всичко от колата, максимум, а тя има какво да даде, да, и също така ти има какво да покажеш, е невероятно. Няма как да го опиша, може би хората, които да не се, се занимават, но примерно са се возили в такъв автомобил при достатъчно добър пилот, са разбрали за какво говоря. Несравнимо е. Но за мен това не може да се сравни с останалите автомобилни дисциплини. Така, сега предстоят финалните батали, преди обаче да започнат. Какво друго би ни казала интересно за зрителите, което ние не знаем от кухнята на дрифта? Това, което вече обсъдихме, липсата на сцепление, ще бъде много сериозен фактор. Защото не само аз, но и други пилоти са имали и продължават да имат такъв проблем, както всички могат да се досетят, да идват подготвени, т.е. закупили са си определените гуми и нямат възможност да вземат други в случая. Това не е малка инвестиция, броят гуми, които трябва да разполагаш, основно с които трябва да разполагаш. Едно от основното. Ами може би е основното, да. След като вече си подготвил колата и си вложил каквото трябва да вложиш в нея, за да се задържи добре, на всяко състезание
има много сериозно вложение в гуми. Както споменахме, една гума е изключително скъпа. Чифт гуми свършват с две обиколки на, да речем, малко по-бързи трасета от това. Така, в други спортове помагат Министерството на младежта и спорта, общината в някои градове, федерацията, ако щете. Така че при нас, както се сръпнем, да не хващаме този въпрос, че почти всеки спорт има по две федерации, няколко, да се сръчим върху друг шампионата. Така, има ли светлина в тунела за от някъде помощ към дрифтерите? Мисля, че има. Има достатъчно пилоти, които вече получават подкрепа от сериозни фирми. Други получават подкрепа от, от хора, от приятели, от познати, което също не е малко. Но според мен това е едно... Недостатъчно, определено. Не е достатъчно, но е достатъчно, за да се каже, че има светлина в тунела. Да. Това имах предвид. Иначе не е достатъчно в никакъв случай за това ниво, което вече колите са достигнали. Така виждам, обаче станцията отново започва да напича, това означава, ще затрудни отново финалистите, със сигурност. Ще ги затрудня от гледна точка на комфорт, но когато се покачи температурата, сцеплението малко се подобрява. Важно. Аз карах сутринта. Сутринта сцеплението ми беше коренно различно с това, което беше вчера, след обед. Така, да обясним, че различните квалификациите преминаха под наблюдението на тримата серии за трите елемента. Днес обаче какво ни очаква? Финалните батали са по двойки, водещ автомобил. Какво точно трябва да знаят за тези, които за първи път наблюдават дрифт? Значи, и финали. Точно така. Финалите се осъществяват, както казвате, по двойки. Първата кола, която в случая е водеща, тя е колата с по-добра квалификация. Да речем, първият батъл, първата битка, която ще наблюдаваме, е между първият и последния, т.е. първият и 16-тият. Така да ги съобщим, Нетко Бозаджиев с BMW E30 срещу Иван Станков или Станков. Да, започваме, да споменем, че започваме с клас Pro 2. Pro 2, да, които са дебютанти. Не са дебютанти. Значи, не са професионалисти, може би, това се изрази по-правилно или също не е точно? Не е много точно. Класът Pro 2 е също професионален клас, както името му подказва. Целта му беше да раздели малко по-бавните и по-маломощните коли от по-бързите коли. Защото преди, когато всички караха заедно, се получаваше голяма разлика в скоростта на колите и нямаше близки тандеми, нямаше близки битки. Виждаме сега и първите два автомобила, които са на стартовата линия. Клас Pro 2 казахме вече. Обясни, Рая, точно за какво става въпрос. Каква е? Ето, виждате на вашия екран. С номер 313, Нетко Бозаджиев срещу 60-ти номер Иван Станков или Станков, както и двамата са с автомобили BMW E30. Твоите очаквания, предполагам, ги познаваш много добре от състезанията. Доколкото разбрахме, времето на един е най-доброто, а другия е доста по-слабо. Това може ли да се окаже решаващо в случая? Винаги може да се окаже решаващо. Дори, така да се каже, самият факт, че единият е първи и другият е последен, е достатъчен показател, за да може да има някакви очаквания. Но доста често се е случвало да има обрат в събитията, така да се каже. Пилотът, който е с последна, 16-та квалификация, да победи. Понякога пилотът, който е с първа квалификация, може да направи грешка. Тоест, може да очакваме изненади. Може да очакваме всичко. Но определено позицията така по-добрата е на водещия автомобил, нали да си? Разбира се, но това е само в първия трън, първата обиколка, която ще направят. Не мисля, че факт, че
по-добрият пилот, т.е. пилотът, който е дал по-добра квалификация, има много голямо преимущество с това, че е водеща кола. Така, уважаеми зрители, вече стартираха първия батъл. Виждате с номер 313 водещия мобил е Нетко Бозаджиев, след него е Иван Станков. До тук всичко нормално. Не знам дали зрителите могат да видят къде точно се намират зоните. Те са маркирани с боя и с тези бели флагове, които виждате. А Иван Станков, от това, което видях, пропусна първа външна зона. Може би с цел да бъде максимално близко до водещият автомобил. Понякога се налагат и такива жертви, особено ако има разлика в, т.е. драстична разлика в мощността на автомобила. Сега ще го видим отново на забавен каданс. Тук вече може професионално да си кажеш мнението, дали наистина ще му бъдат отнети точки или няма да му бъдат присъдени. Много важно уточнение. Преди започването на дрифта има една линия. Всички автомобили, без значение дали изпълняват квалификация, квалификационни обиколки или карат в битка, те трябва да са започнали дрифта преди тази линия. Това гласи нашият правилник. Ако колата премине изцяло направо през тази линия, тя получава 0 точки за съответния трън. Така, да, наистина важно уточнение. Сега да видим и втория рън. Какво да очакваме тук от вече водещия Иван Стан? Тук, ако има голяма разлика в мощността на автомобилите, не само в мощността, в сцеплението, както знаем, сцеплението дава повече скорост на автомобила. Съответно, ако нямаш, автомобилът е много бавен. По-бързият автомобил може да се затрудни, следвайки по-бавният автомобил, защото се налага не само да спира повече, но и да контролира повече колата, тъй като по-бързите коли, те са по-трудни за контролиране, имат много повече сцепление, трябва да се натискат повече, така да се каже, да им се дава повече газ. И когато отпред има някой, който ти не трябва да блъскаш, абсолютно никакъв случай, става изключително трудно да се изпълни добро преследване. Сега вече на спокойствие, като видиш повторението, да, тук всичко нормално ли вече? Мисля, че няма чак такава драстична разлика в скоростта, за която говориме. Иван Станков не е толкова бавен. Така, добре ли се справи следващия след Бозаджиев? Трудно ли му беше като... Мисля, че имаше възможност да бъде по-близко до Иван Станков. Това също е голям, много така определящ фактор. Тънък момент, предполагам ли? Не, мисля, че съдиите разчитат изцяло на това нещо. Колко близко ще бъде гонещият автомобил до водещият. В случая, може ли да очакваме следващ рън между двамата? Колко? Не мога да кажа. Това вече в компетенцията на съдиите. Този рън е победител Иван Станков, но от първия рън Нетко Бозаджиев има доста по-голяма преднина и за това Нетко Бозаджиев продължава битката. Така, тук ще разбираме, че Нетко Бозаджиев продължава напред. Така говорих с част от специалистите, според тях очаквано той бе фаворит. Според теб също. Точно така. По-мощният автомобил с по-доброто време се класира за следващата фаза на финалните батъри. Сега очакваме следващата битка също между единствения Fiat 131 Николай Николов и Виктор Атанасов с BMW E30. Какво би ни казал за тях двамата? Интересното при тях, мисля, не съм много сигурна, може и да дам грешна информация, но мисля, че Fiat-ът е с двигател от Mercedes, също както и BMW-то на Виктор Атанасов. Мисля, че карат с еднакви двигатели. Това е интересно, освен че наблюдаваме Fiat, нещо изключително рядко. Екзотично, да ви казвам. Екзотично в тази дисциплина. Това, което успях да видя вчера като представяне на Николай Николов, беше доста добро. Имайки предвид, че както аз, така и може би повечето хора, които се занимават с дрифт, нямат никаква представа какво дава тази платформа.
тази кола, какви възможности има и как би се държала на, на подобно трасе. До момента как се държи, мисля, че много добре. Мисля, че дистанцията е голяма. Доста голяма. Това ще бъде определено огромно значение при оценяването. Много голяма дистанция. Виктор Атанасов не успя да се доближи до последната външна зона. Не, да видим и втория ран, все пак да не избързваме, но тук като техника, като изпълнение, всичко. Значи, когато видим такава голяма дистанция, първият въпрос изниква, който изниква е как водещият автомобил ще кара след, на следващия рън, когато трябва да бъде гонещ. Разбирате ли? Сега ще видим, да. И винаги има така голям интерес, когато има такава ситуация. Предполагам и за публиката, виждаме сега на нашите екрани, е доста по-интересно да наблюдават тези финални батали от квалификацията, като тук са два автомобила и много по-зрелищно. Много от хората мисля, че не разбират и не се поднася по достатъчно добър начин информацията по време на квалификации към публиката. Мисля, че също трябва да има предаване на живо, за да може хората да се запознаят по-отблизко и да проявят по-голям интерес. Вчера BeOneBeAction TV предаваше на живо целите квалификации в Pro 2 и Pro 1. Не знам колко е било достатъчно да се запознаят, но на живо беше предадено всичко. Така че тези, които са наблюдали вчерашния ни лайв, днеска също се надявам да застанат. Не знаех наистина. Много се радвам, че е било така. Така още веднъж, докато чакаме повторението, още тук на първия завал успя да вземе доста голяма преднина. Може би при самото ускорение се получила част от смятате ли, че е тактика това? Ускорението? На първия пилот, още от самото начало. Ускори, поне за мен доста изненаващо и пък наистина огромна е разликата. Просто. Разликата е огромна, но тази част от старта до точката, в която трябва да започне дрифта, не е чак толкова голяма, за да позволи на някой автомобил да направи чак такава голяма дистанция. Не мисля, че е възможно. Може би е било грешка на Виктор Атанасов. По-вероятно, да. Сега обаче ще както споменахме, мисля, не съм много убедена, че с еднакви двигатели вече може да имат разлика. При положение, да, че имаш тази информация, със сигурност е така. Сега обаче да видим втория рън, много интересно как ще се справи сега Виктор Атанасов. Тук наблюдаваме много добра линия от страна на Виктор Атанасов. Всичко е в рамките на правилата, да? Да. Тук и двамата изпускат втората външна зона. Дистанцията, както се предполагаше, е малка. И тук видяхме доста сериозна грешка от страна на Николай Николов, което ето сега е може възможно на да му коства да. В тази битка. Може да видиш, ако има такива съществени грешки, които сме пропуснали в... Тук ти спомена за добрата линия, която поддържа Виктор Атанасов. Значи, Николай Николов направи грешка при самото влизане. Ето тук също може да видим някаква корекция, която той направи. И не знам дали това ще бъде отчетено от съдиите като достатъчна грешка, за да получи 0 точки. Надяваме се да не е така. Може да има някакъв технически проблем.